Здравейте, казвам се Николай и живея в река Осъм, под Стара планина. Ние рибите сме много различни видове, не сме като вас хората, всичките еднакви. Мен ме наричате черна мряна, нищо, че не съм черен, а златист. Семейството ми е шаранови, откакто се помним, живеем в реката. На есен слизаме към по-дълбокото надолу, а на пролет се местим на пасажи на хладно към планината, за да хвърляме хайвери и да се размножаваме. Черни мрени като нас има само в България и Румъния. Имам и едни братовчеди в Камчия, близо до морето, но никога не съм ходила да ги видя. Тук съм за друго. Да ви питам нещо важно. От бабите ми знам, че едно време единствените, които са ни се бъркали в реката, били местните рибари. Ловят ни лесно, на дъно и на плувка, ама сме им свикнали. Казват, че сме много вкусни, но честно да ви кажа, мен това хич не ме интересува. За друго съм тук. Напоследък положението в реката ни, меко казано, доста се влуши. Трябва да направите нещо. Първо бяха тръбите, от които почнаха да текат разни отровни цветни гадости. Казват, били от фабрики, нито питаха, нито предупредиха, ами направо ни заляха. Наложи се веднага да съберем родата и да се преместим по-нагоре на чисто. Пак беше приятно. Намерихме квартира с гледка и свестни съседи. Тък му се успокоиха нещата и ни почнаха фермерите. Но тогава с тях не сме имали ядове. Те обаче бяха открили начин да вадят повече храна с някакви изкуствени торове и квилина и други препарати. И изведнъж водата се напълни с ужасни вкусови миризми. Стана кошмар. Оказа се, че речните растения много си падат по тия работи и като почнаха, не се спряха да растат. Не остана място за нас. Кислород не остана. Много от нашите не издържаха и рязко намаляхме. Събрахме родата и пак тръгнахме нагоре да търсим чисто място. Тогава обаче много 20. Хората заградили реката, не можем да минем. Построили едни водопади, дето въртят едни перки и така си правят електричество, а ние ни напред, ни назад. Шах и мат. Трагедия и ужас. Аз съм един от малкото останали, но вече не знам дали има смисъл да си хвърлям хайвера. Кажете, има ли надежда? Казвате, че на други места не било като при нас, така ли? Тръбите им били с пречистена вода, електрическите им водопади били направени така, че да има откъде да минаваме нагоре и надолу. Пак си правили тока, ама поне не пречат. Имало и фермери, които не използват гадости, дето водораслите ги кефят и работили чисто, като преди. Казвате, фермерите им били умни и мислили какво ще стигне до реката. И те като нас искат реката да е чиста и да става за живеене. Имало реки, казвате, дето са пълни с живот, така ли? Но той тук беше така едно време. Добре де, тук по-глупави ли са ни хората? Фермерите не разбират ли какво се случва? Няма ли какво да им... някой да им обясни? Не им ли пука за тая река? Децата им вече не си играят на реката. По брега е такава мръсотия. Дано и тука да се усетят. Преди да е късно. Кажете, има ли надежда? Ама честно.